Аз съм Тео Флипс и вие гледате Jackass. И така, хора, с надеждата да хванем малко по-хладно време, отиваме да скачаме след малко. В момента е 10 часа, чакам Игор и отиваме към село Панец, откъдето е Тедо, и ще видим спотовете как са, защото не сме походили там отдавна. Ще ги видим, стават ли, не стават ли, и смятам, че ще направим добра тренировка, на която ще присъствате и вие дигитално, но пак. Така че абонирайте се и харесайте това видео. И това е. More moments later. Чисто. Колко по-чисто това? Тъп гимнастик. Fuck yeah, now. Let's go. No wood. Wow, nice. Let's go! Минаваме вече на по-тежко. Момчето! Аз мога да се бутам така. Ева, тъкмо ми направи услуга. Да я разкараме от тук. Успоредката, защото че ми трябва. Много чисто. Хайде, дай! Ууу! Дай! Окей, найс. Ето. Уоу, Нико! Не съм близко. Кажи ми твоето движение. Ооо, найс. Тук е мяза на типичен руски спот. С тези гуми. Тук е дървенца, уоу флип чек. Чил уоу флип чек. Найс. Много найс. Meanwhile. Назад си стегаш малко назад. Пристиш, че цял живот това си правил, брат. Добре, си снимал. А между другото, какво ще кажеш за пиратките? За пиратките бих казал, че те са нещо много опасно и излучват нещо много лошо. Защото ако попадне една пиратка в ръката на малко дете, да, и гръмне, мисля, това така е много опасно, защото прямо му удържи крак или ръка. Наистина ли? Да, те са много смисъл... опасни. Те излучват, да, излучват нещо много лошо. Това е шарка, нали? Така. Но това е. Разбирам. Браво! Факен ел, хора, това е един от триковете, които са много страшни просто. Не знам друго фолка. Това е толкова объркващо и даже не ми е на страната и е супер страшно. Но пък е супер забавно. Направихме два опита и мисля да пробвам трети последен. И мисля, че стане още по-добре. Да, пробваме! Супер! Let's go! Тук между другото им чуш малко светлината куца. О, найс! Йооооо! Аз съм Тео Флипс и вие гледате Jackass! Оооо, шит! Let's go! Holy shit! Sideflip! Yes, G! Бати копелето! Бати копелето! Нашето момче продължава тренировка
с всякакви подручни материали, в случая какво сме взели тегъв цимент. Let's go! Солидно! Чето! Ево! Така че хора, трябва да тренирате. Здрав дух, здраво тяло. Няма оправдание. Както спавам, че точно така няма оправдание. Ако трябва го направете, за майка си, за баба си, без значение, намерете причина и тренирайте. О, шит, мейн! Let's go! Окей, хора, това, което току-що видяхте, беше много страшно. Още преди време имахме рак да го пробвам, само че се бях отказал и сега се навих. Не успях да отида напред както исках. И паднах буквално между успоредката. Беше супер страшно, но важното е, че имаме тик. Така че продължаваме. Йоу, клас! Йоу! А, вече ми по-светлина, екрана ми най-накрая засвети. Нормално и мога да виждам Тедо, който целият е черно и изобщо не се виждаше на кадъра. Но! Дай, фро, специално за Харапов. За кой? За Харапов. Опа! Хайде, Ники. Let's go! Хора, искам само да кажа нещо набързо. За тези от вас, които не скачат и не тренират, няма проблем. Аз го правя вместо вас. Fuck you now. Правя малко смяна на гумите. Тедо се приготвя за нашето последно републиканско състезание по паркур или по-скоро по фриран. Май паркур има в него. В интерес на истината бях казал, че снимам второто състезание, само че нищо не снимах. Снимаха ми само моя рън и просто нямаше кога да се снимам. Беше адски горещо и предпочетох да се концентрирам върху това да се представя добре заради себе си, естествено. И не се ангажирах да снимам изобщо нищо, само снимки, които могат да видите в другия инстаграм профил. Линк ще оставя задължително, защото снимките се струват. И да, остава ни още малко време да тренираме на този спот, който много харесвам. И след това ще се преместиме на някой друг спот да снимаме още готини неща. И после ще ходим да се покъпиме малко на рекичка. Така че, останете с нас. Мещо, на теб ти идва, реално ти идва добре, бе, брат. Смисъл, като направиш този хапер, после мога да направиш 360. Аз мислям, че ще успееш. Просто не го тръгвай толкова рязко. Сеш се, направи го по-плавно, брат, по-бавно. Не го прави толкова рязко, защото ти после забиваш крака. Аха. Мамо, то не ти идва, то не ти идва за 360. Аз мисля да пробвам, а? Кажи. Кой си ми кажеш? Снимай го, че. Чакай малко, защото камерата... Оп-оп-оп, Цеко много е заякнал. Вчера го гледах в YouTube. Let's go! Значи хора, повече YouTube. Fuck you now. И повече тренировки. Ти си човека. Хора. Добре, 360-то не беше много добре, но първото движение е dope. Another one. Let's go. Дай, бе. Fuck yes. Го, Игор продължава. Хора, момчето не мисля да приключи скоро. И почва се къпим ли в реката? О, за то ще. Let's go! Let's go! Момчето даже е с шортите за вода. Аз не съм.
моите са за скачане. Живете хора, това са ми любимите шорти за скачане. 10 кинта струват и 11. Но Тедо ще ми заеме някакви гащи, за да мога да плувам с акулите малко по-късно. Отиваме на следващия спът, който е буквално отсреща. И ще видим как ще развият работите. Там и няма въздух. Окей, действам. Йо! Маме! Беше най-добрия лендинг, ама пак. Изи! Сега вече снимам. Това е за влога, за влога. Момчето яде топъл самолет. Градусите са 52. Вижте самолета, не му мърда. Беше много надъхано. Протегни се ми камерата. Айма, това тук... Чао, че не знам как застане. Браво, бе! Пла, ти скока, брат! Добре, ще стане... Признавам те. Пла, ти лудия, бе! Фак ес! Трансфернахме се в легендарния джип на Тедо, оффроуд джипа, само че този път не отиваме на оффроуд. Опа, тук виждам някакъв трамплин. Спирам да цъкам. Той е за нас. Яваме. Той става, бе. Той е супер. Яко. Опа! Момчето! Къде отиваме, Иги? Къде отиваме на тежък вид? Какво е това вид? Къпане. Ясно. Тежка река, най-пълноводната в света. Ако не знаете, история, география, биология, химия, там пише. Вита е най-големия. Ви да си знаете. Е най-големия. Да. Че имаме да се покъпиме, да направим там опит. Там имат акули, посадки, виждате редки видове, птици вътре плуват, дракони има, изследвани, всякакви чудеси. Четете повече книгата на банката, 100% банката, там пише всичко. Не че сме фенове на банката, но там има история. История на вид. На вита. Holy shit! Че тук е... Не сме чипарата, бе? 40 градуса. Йо! Ти включи 6-та, бе, брат. Ей, бай, тук има басейн, че те... Чипчето му е лесно, ей! Let's go! Fuck you, не, тук е направо тежка жега. Окей, сменяме левела, ще влизаме с чипарката директно във водата. Оп! Hello! Hello! Fuck you, не, Fuck you, не, провлачихме нещо отзад. Паркираме. Какво влача от? Това е от гумата, бъд. Коя е гума? Мамарината. Кладе ги. Скучва, не, бъд.
Я беше направо, така да не на бае, направо и мога да го споковаме. Хора, случи се гаф с джипарата, непредвидено, но Тедо ще оправи нещата. Здравей! Конче, кажи на хората да се абонират за канала. Чета! Тетка, доволен ли си от... Тетка, доволен ли си от сешена за днес? Брат, приготовка, малко релакс. Енерджи дринк! Ужас! Факен ел! Юре! Тегаво, брат! Тегаво! Някакви финални думи. А? Финални думи, викам. Да сме живи и здрави. Let's go! Я удари, удари! Много луд! Тетката най-лудия, ей! Чето мазор! По-напреде ръцете, по-напреде, по-напреде! Леко се прозарам, чето. Хора, тук... Опа! Ляв крак, добре. Десен крак, по-добре. Чето! Окей, дубъл номер 2. Тедо флипс, лайк бутона към баката! Много луд, ей! Тетката! Let's go! Ами хора, това беше от нас за днес. Оставам на релакс в тази чиста или не чак толкова чиста вода. И да, така че хора, subscribe за канала и ни очаквайте скоро с следващото видео. Чао!